сега на снимката, че са много смешни хотелите. Криси! Не там, не при Ани. Тук е долу. Влана, флага. Ей, колкото повече бягаш, тя те гони, да знаеш. Мисля, че ще играеш с нея. Еми тогава бягай. Няма. Що, а? Добре. Криси, Крисано, дай ти ножче. Много се звериш. Много се звериш. Много се звериш. Хайде, Криси, ще, а- хатай. Давай сега ще. А тук Криси. Моля, дай ми шишето да... Аз ще ти кажа какво ще да правя. Ами дай ми шишето да... Ма ти да, ако я питаш, я пак ще да при тебе така. Знам, бе. Дай ми той шише, дай. Добре. Може да ти може така. Трябва да се приближаваш. Бе, чай, Събие, че така. Вижте колко е за дебили лапи. тя да стане дебелана. Ще стане, ами. Днеска е голяма игра, ти да падна къса. Не обръща внимание, тя вижда, Защото че... има хора сега, кой ще се... И защото има пола за хапане освен това. Боланка много смешно. Няха ми по полата, беше тъбия, бе. О, това му заболя. Това заболя. Сега за Ай, наказание. не ли той държи и сега ще иде да затвори. О, видео станало яко. Нали трябва да свикнеш с Как нея, гледам обаче? Какво гледаш, бе? Ма много си смешно, жалко, че станеш голямо и ще вълаеш много. Бе в косата, направо. Не ли? Не ли? Захапа ми плитката. Плитката ми захапа. Да се свърти към слънцето. Да се свърти към слънцето. Виж, искам това. Няма. Това обаче Вижте си Той мексики. навътре пуска, той да няма рев. много са смешни. но той трябва да свиква с нея. Ало, тук трябва да ги махате тя. Какво е то? Това е друг пръст, който ще се задира в много неща и ще се възпали.